Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 в понеделник. Започва и новата работна седмица след урагана, който направи истински погром в Бургас. Продължава разчистването на улиците. Всички служби са мобилизирани. Кметът Димитър Николов обяви, че се правят огромни усилия да се най-вече се разчистват основните пътни артерии, но действително стотици са счупените дървета, повалените дървета, огромни клони. Щетите наистина са големи и те първо ще се изчисляват. Който има възможност наистина между блоковите пространства, хубаво е там хората да се обединят и да почистят сами, да струпат клоните поне на едно място, за да могат службите да бъдат улеснени и да може да се подпомогнат, за да стане по-бързо разчистването. Много хора вече направиха това на някои места, обаче щетите стоят непокътнати, така както са паднали дървета и клони. И наистина гледката все още е много, много притеснителна от това, което се случи. Вятър със скорост над 137 км в час в Поморие също така беше едва ли не окото на бурята, така да се каже. Там също продължават разчистванията, усилията да се премахнат последиците и обявено и бедствено положение. Тази сутрин в студиото ще ви поканим на новите школи, които започват в Центъра за личностно развитие, Младежкия дом в Бургас. Директорът Пепа Ангелова ще бъде тук, както е Атанасия Петрова, която е ръководител на някои от клубовете. За възможностите, които могат да намерят децата ви по време на новата учебна година да се занимават със своите любими интереси, ще разберем в разговор в студио. Очакваме и Есмера Ибриам с по-любопитното и интересното от спорта, както и прегледа на печата. Сега започвам с новините. Днес е държавното погребение на кралица Елизабет II. Обединеното кралство и светът се прощава днес с кралицата. Целият свят е притихнал и вперил поглед натам. Траурната церемония ще се състои в Уестминстърското абатство и ще започне около обяд. На нея ще присъстват стотици, над 500 високопоставени лидери и политици от света, сред които и българският президент Румен Радев. След погребението ковчегът на кралицата ще бъде пренесен с кралска катафалка в замъка Уиндзор и поставен до този на съпруга й, принц Филип. Това ще сложи край и на 11-дневния национален траур в Обединеното кралство. Сградата на медицинския център 1 в община Айтос е реновирана. Още на входа на медицинското заведение се забелязва новата фирмена табела и освежената дограма. Ремонтът се извършва с отпуснати от Общинския съвет в Айтос средства с постановление на Министерския съвет на преодоляване на проблемите, причинени от COVID-пандемията. Основният ремонт в медицински център 1 в Айтос е извършен след предложение на кмета Васил Едрев. Общинският съвет реши да бъдат пренасочени средства, отпуснати с постановление на Министерски съвет за преодоляване на COVID-проблемите. Така бе отпусната сумата от 255 000 лева за спешните ремонтни дейности. Този ремонт е благодарение на община Айтос. Специално съдействие от Общинския съвет и кмета на община Айтос, господин Едрев, след многократни срещи и разговори и посещения в медицинския център, накрая решиха да направят много сериозен ремонт. Ремонт на покрива, основен ремонт, много сериозен ремонт. Помогнаха за частични ремонти в фоето, в вътрешните коридори. Ние съответно медицинския център си поемаме ремонтите в лекарските кабинети.
Ният ремонт се наложи заради окаяното състояние на покрива на медицинския център. До сега са правени само частични ремонти без съществен ефект, а течовете във всички помещения и коридори на втори етаж са продължавали през годините. Общинската грижа за покрива мотивира ръководството на центъра да инвестира средства в тоталното обновяване на кабинетите на медицинските специалисти. Започна обзавеждането им. Подменена е старата дограма на прозорците и вратите. Компрометираните тавани са свалени. Няма и следа от падащата допреди месец мазилка в просторните фоайета. Покрива течеше отвсякъде. На втория етаж кабинети почти бяха неизползваеми и много трудно се работеше от лекарите. Освен покривът, успешно се ремонтираха и фоайетата на медицинския център. Започва възстановяването на далекопроводите в района на Бургас, които бяха съборени от ураганния вятър в събота. Електрозахранването е възстановено във всички населени места, където е необходимо с алтернативни източници. Те обаче не могат да издържат по-голяма консумация. Възстановяването на далекопроводите ще отнеме поне 2 месеца. Остава частичното бедствено положение. Пострадаха над 1000 декари лозя край Поморие. Започва и описването на щетите от днес. Земеделските производители ще бъдат подпомогнати чрез държавната помощ за компенсиране на щетите по земеделските култури, причинени от неблагоприятни климатични събития, приравнени на природно бедствие. Заявления могат да се подават в рамките на 10 дни. Очаква се да започне оценката на щетите. Според първоначалните данни, мощната стихия изкоренила над 400 дървета, десетки автомобили са изпочупени. Пари за ремонт на пътищата е в община Камено. Те са отпуснати по програма за развитие на селските райони. Вижте къде ще бъде ремонтирано. Над 3 милиона лева ще бъдат инвестирани в пътища в община Камено през следващите месеци. Една от болните теми на жителите на селата Русокастро, Ливада Константиново ще бъде решена благодарение на финансиране от държавния бюджет. Точната стойност на проекта е 3 милиона 289 491 лева. Но преценяме дали да бъде водопровод в някое село или и в кое село, защото то трябва да има население над 1500 души, нали, и такива особености, но сигурно ще подадем този път, парите са малко по-малко, за направа на водопровод в едно от селата на Камено или Русокастро или Константиново, вече видим по числеността на население. Очаква се в най-скоро време да стартира и строителството на отсечката между село Русокастро и село Ливада. Пътят не е ремонтиран повече от 50 години. С рехабилитацията ще се облегчи достъпа до крепостта Русокастро в съответствие с повишения интерес към разкритите до момента пространства. Изложба живопис на Георги Трифонов в Бургас ще открие поетът Недялко Йорданов. Събитието е на 20 септември от 18 часа в залата на Дружеството на художниците на улица Александровска 22. Експозицията носи заглавието «Вечен живот» и представя селекция от творчеството на автора, притежание на неговото семейство. Изложбата, която е в памет на живописеца, ще бъде отворена за посетители до 1 октомври. Георги Трифонов, който почина през 2011 година, е художник с всестранни интереси, работил в областта на живописта, декоративно-монументалните изкуства, рисунката, графиката, илюстрацията и дори скулптурата. Увлича се по поезията и е автор на 10 стихосбирки и един сценарий. За ценителите на изкуството той остава един от най-забележителните съвременни български живописци, автор на сложни фигурални композиции в големи формати, на исторически и библейски теми, проекти за църковни стенописи. Илюстративен в живописта и живописен в поезията си, Георги Трифонов оставя след себе си огромно творчество, наситено с сложни образи и портрети, пребиваващи в абстрактното пространство на картината.
Творби на Георги Трифонов са показвани на общи изложби в градове из цяла България, както и на международни и представителни изложби на българското изобразително изкуство в Германия, Холандия, Франция, Русия, Швейцария, САЩ, Бразилия, Индия и други. Има над 40 самостоятелни изложби. Илюстрирал е над 200 книги. Носител е на международни и български награди за изобразително изкуство. Сега нещо любопитно за нашето здраве. 10 000 крачки на ден с по-бързо темпо имат положителен ефект върху здравословното състояние на всеки един. Това установи съвместно проучване на австралийски и датски изследователи. Важно е обаче, освен да правим много крачки на ден и да се разхождаме, е да вървим и с по-бързо темпо. Специалистите от университетите на Сидни и на Южна Дания правят заключението на базата на наблюдения върху над 78 000 души на възраст между 40 и 79 години. Те носят специални гривни за проследяване на физическата активност. Наблюденията продължават 7 години. До сега това е проучването с най-голям брой участници, обвързващо броят на крачките и здравословното състояние, твърдят изследователите. Учените установяват, че при 10 000 крачки на ден се намалява риска от деменция, сърдечни заболявания, рак и дори смърт. Резултатите показват също, че по-бързото темпо има повече предимства от броя на стъпките. Посланието е, че за да се предпази здравето, хората биха могли не само да се стремят към 10 000 крачки на ден, но и да вървят по-бързо, обобщава доктор Матио Ахмади от Университета в Сидни и един от водещите автори на проучването. След урагана много е важно да следим прогнозата за времето. Студено и хладно утро тази сутрин, днес ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб вятър от южната четвърт и дневните температури ще се повишат. Максималните ще бъдат между 18 и 25 градуса. Над Черноморието предимно слънчево днес, ще духа слаб вятър от юг и юго-исток. Максималните температури тук ще достигат 23 градуса. Температурата на морската вода е по-висока, 25 градуса. Вълнението на морето отслабва и ще бъде 1-2 бала. Над планините също ще е предимно слънчево. Утре, вторник, облачността ще е променлива, почти без валежи, ще духа предимно умерен вятър и ще нахлуе още една порция хладен въздух, ще стане по-студено и в сряда вече ще бъде доста хладно за периода. Ще остане ветровито, вятъра ще е от северозапад, с променлива облачност, максималните температури на повечето места в страната ще са под 20 градуса, а минималните ще слязат под 10 градуса. Това е прогнозата за времето. С нея свършваме с новините и продължавам след малко с прегледа на печата. Добро утро, Бургас! Да видим сега и темите от вестник Труд с дата 19 септември, понеделник. Иде седмица с студ по планините и сняг. След ураганните температурите падат с 15-20 градуса. Вятъра се усилва от вторник. Климатологът професор Георги Рачев каза, че нанесените щети, бурите бяха брутални, ураган смрази Бургаско, предупредиха капитаните на кораби по Дунав. С чувствително понижение на дневните температури започва новата седмица. Времето ще продължи да е динамично и по високите части на планините ще превали сняг. Значително по количество ще бъдат валежите в източната половина от страната. Ново усилване на вятъра се очаква още през нощта във вторник. Преди малко ви прочетох подробна прогноза за времето. Явно съвпада тя и с прогнозата на професор Рачев. Идва доста голямо захлаждане, температурите падат доста надолу. Важното е, разбира се, да няма драстични метеорологични явления, като този ураган, който толкова внезапно и жестоко удари Бургас, Поморие и Сарафово. На страница 2 и 3 можете да прочетете още за времето. А на първа страница виждаме нашите прекрасни гимнастички, ново златно поколение с две световни титли в многобоя и на ленти и топки дебютира новия състав на Националния ансамбъл по художествена гимнастика на световното първенство.
Новата стара треньорка Весела Димитрова пък вече има злато и от шампионат на планетата, при това извоюван пред родна публика в арена Армеец. На страница 31 за новите успехи на нашите златни, нови златни момичета, на момичетата от художествената гимнастика. Малко по-нагоре четем интервю с председателя на Централната избирателна комисия Камелия Нейкова. Две флашки от машините тръгват по различен път. При повреда на машина, само Централната избирателна комисия разрешава гласуване с бюлетини. Въпреки че по регламент е така, има има един период време изчакване, след което започва гласуването с бюлетини, но само с разрешение на Централната избирателна комисия. На страница 12 и 13 още за машините. Както знаете, видяхме и чухме от председателя на районната избирателна комисия в Бургас. В момента продължава да тече информационната кампания и ако искате, можете да се упражните да гласувате на машина. Има машина в самата районна избирателна комисия, в центъра на града, както и по квартали има разположени демонстрационни машини, на които да пробвате как е гласуването с машина, ако до сега не сте опитали на изборите, проведени до сега с машинно гласуване. На страница 12 и 3 прочетете и 13 прочетете повече. На страница 16 Мерсия Макдеморт с нова книга «Имало едно време в България». Премиера на 19 септември в София. Прочетете още тази талантлива писателка, която вече е на една достопочтенна възраст с нова книга. Още теми на труд, коментари, тинята на примитивизма, коментар на доктор Борислав Цеков, Акевор Кеворкян в рубриката Гласове. Най-после радост и за русофоби, и за русофили на страница 10, кое е пък това, което може да ги обедини толкова разединени русофоби и русофили. Вижте на страница 10, кое е обединяващото. А пък на страница 5 можете да видите информация за поскъпването на цените и по-конкретно на домашната лютеница. Домашната лютеница поскъпна с поне 50 стотинки. Бурканите струват двойно в сравнение с преди година. На страница 5 можете да прочетете какви са и новите цени на зеленчуците, за да поскъпна толкова много и самата лютеница. И разбира се, погребението на Елизабет II. 1 милион души в Лондон за погребението на Елизабет II. Понякога имам чувство, че наистина този град се превръща в центъра на света. Разбира се, че сега е точно така, но представям си, това е буквално лудница, внезапно да се налеят още 1 милион души в този пренаселен космополитен град. Отменят полети от Хитроу по време на траурната церемония, а на страница 9 можете да прочетете още за самата церемония и какво ще бъде извършено по протокол. Отгръщам на последна страница, за да видим в рубриката Силуети на труд днес една невероятна красавица. Разбира се, не в първа младост, защото я помним пък от златното поколение на топ моделите Линда Евангелиста, но тя изглежда блестящо и на тези години, не знам точно на колко години е, но тя се завръща на модния подиум в първото си ревю от 15 години насам. Супермоделът се появи по време на седмицата на модата в Нью-Йорк, закривайки шоуто на Фенди. Емблематичната красавица от 90-те години наред живееше като отшелник, след като неуспешна козметична процедура обезобрази лицето й. Сега обаче тя изглежда блестящо. Появата на Линда Евангелиста беше едно от най-коментираните събития не само на седмицата на модата в Нью-Йорк, а и в светските среди изобщо за последните месеци.
Супермоделът от 90-те години излезе от сянка след неуспешен опит за намаляване на мазнините, а сега се снима за септемврийския брой на британския Волк и се появи на корицата на списанието. И какво още любопитно за нея? Линда Евангелиста крие връзка с френски милиардер, но, както коментира колегата Николай Петров, но труд знае, не може да се скрие нищо от труд. През 2006 година Линда ражда момченце, Августин Джеймс, и тръгват слухове кой е биологичният баща на бебето. Според някой това е настоящия съпруг на Салма Хаек, френският милиардер Франсуа Пино. Но Линда Евангелиста крие връзката с този френски милиардер. Най-ужасната знаменитост, коментира пиар експертът Марк Марксън. Супермодела Наоми Кембъл казва за нея: тя е емблема, вечна красавица. А актрисата Сара Джесика Паркър беше явление в модата. Линда Евангелиста, героят на рубриката Силуети в днешния брой на Труд. С това приключваме прегледа на печата в понеделник. Добро утро, Бургас, продължава. Както вече ви съобщих, тази сутрин в студиото гост е Пепа Ангелова от Центъра за личностно развитие в Бургас. Добро утро, госпожо Ангелова. Добро утро на вашите зрители също. Добро утро. След прекрасното лято започва нов сезон, който в центъра отбелязвате с друг натоварен график, активен, с нови идеи и заредени с нова енергия, с нови спечелени проекти. Но аз искам най-напред, госпожа Ангелова, да ви попитам за лятото. Как премина то? Почти не сте почивали през този активен туристически сезон. Вратите на центъра бяха отворени за учениците и докато бяха във ваканция. Ами бих казала, че това лято промина точно така. Имахме детски занимални за децата на Бургас, като от юни месец стартирахме с програма, свързана с състезанието по английски език, което беше проведено през месец февруари. Наградените деца от първо до трето място имаха възможност да изучават английски език на по-интензивно ниво. Това говоря за втори клас ученици. Имаше лагер за тях с интензивно изучаване, след което проведахме два курса по английски език. Единият беше интензивен за напреднали деца и малко по-неинтензивен за другата група ученици. След което следва една занимална по интереси, която завърши с прекрасно партие проведено. Така че лятото мина под този факел на здравей лято. Учене и забавления, да, съчетание, да, едно, както, да, се предполага за, да, една ваканция. Тук пропуснах нещо много важно. Тъй като имахме един успешен проект Европа в детската градина през месец ноември с обществен дарителски фонд. Там бяха включени 7 детски градини, така че бяха много доволни от нашата дейност и отново стартирахме с още 7 градини, които са от селищата, които са около Бургас. Така че зарадвахме и тези дечица с прекрасни инициативи, с изложба на рисунки. Всяка детска градина си подготви диск с съответната страна с презентация, така че децата получиха заслужени медали и награди. Много хубаво е това, че сте успели да включите и дечицата от по-малките, да, населени, да, места. Да, точно така направихме тази година. Да. И така неусетно лятото премина в, да, игри и забавления. Сега вече започна учебната година. Децата се завърнаха в класните стаи и вашите школи по интереси също вече са в готовност да започнат активна работа. Да кажем най-напред, да припомним какви са възможностите, кои са традиционните, а после ще кажем и за новостите. Бих казала, че детският център нашия работи с деца от 6 до 19 години. Така че всяко дете, което има някаква дарба, някакъв интерес, е добре дошло при нас. Направленията са няколко. Едното е, започвам с кариерно ориентиране. Имаме специалисти, такъв център към нас създаден, където могат родители да доведат своите деца и с един тест да насочат детето към съответната професия. Говоря за ученици от горен курс,
които им предстои кандидатстване в съответните вузове. Същото и за по-малките ученици. При тях на практика се осъществява това нещо. Ходи се в часа на класа, дава им се възможност да се запознаят с различни видови професии. Именно в тази посока миналата година спечелихме един проект, насочен точно към кариерно ориентиране, с чийто проект успяхме да обходим и околните средища, които са Приморско, Айтос, Карнобат. Бяха поканени тези специалисти и извършиха доста ефективна дейност в тази насока. Второто направление, това е художествено-творческото направление. Там групите са страшно много. Говорим за деца, насочени в областта на изкуствата. Изобразително изкуство, приложно изкуство, линогравюра, графика. Тук е народния хор Трепетлика, а от тази година искам да кажа, че ще имаме гайдарски оркестър с ръководител Стойко Георгиев. Новото, което е фолклорната формация Шарени гайтани, да не пропусна някой да обидя. Тук са и Милена Добрева, която работи към нас от миналата година с вокални изпълнения и с вокална група. Децата и са прекрасни. Също така... На каква възраст са там? Ами от 6 годишни до 18. Така че има възможност, който е решил да пее и да се пробва в гласа на България. Може да дойде при да се получи малко. При един такъв невероятен специалист, каквато е доказан. Да. Каквато е Милена Добрева с нейното фортисимо. Да. Така че там ще бъдат новите звезди. Да, да. И бих казала народния хор с Пепа Запрянова. В момента те са на турне, заминаха за Италия на конкурс. Димитър Гинов, известен хореограф с ансамбъл Радост. Просто в това направление театъра на Атанасия Петрова. Талантите, нали, които после отиват към Младежкия театър Веселия, нали, като формация. Тук нещата са ясни. Другото голямо направление е чуждоязиковото обучение. Там децата изучават английски език от 5 годишни в детските градини, двете групи, трета и четвърта и в първи клас. Това последователно изучаване дава възможност вече за втори клас, когато е по МОН, започва чуждоязиковото обучение, децата да имат една реална подготовка, да не се стресират от чуж език и да започнат да учат добре. Все пак ние сме в Европа и трябва този език да е втори след българския език. Така считаме, че децата имат една базова подготовка в тази посока. Да, използва се наистина и добрия старт от детските градини, където вече задължително се преподава деца, и на детски. И там школата по чуждоязиково е около 4-5 хиляди деца. Няма такава школа в цяла България и сме феномен в това отношение. И другите школи са по новата програма Краезнание с доцент Дечев от миналата година. Всички детски градини имат такива групи и сега 18 училища също се включиха. За тях ще има много изненади, много конкурси, любимо училище, символичен на Бургас, изразени на хартия и в слова. И няма да издавам всички тайни в момента. Така че продължава и това направление, защото човек трябва да знае корените си. А другата програма е православие, така че децата могат да посещават и неделното училище, което е към храм Иван Рилски. Ако има възможност, бихме отворили и второ такова в храм Богородица. Поради интерес ли? Да. Но просто търса преподавател, който да поеме този ангажимент. Има оборудвани помещения от отец Беров в църквата, така че няма никакъв проблем. Всички родители могат да се обърнат на нашия сайт, има заявление за школите и могат да си запишат децата. Новото, което тази година искаме да разкрием, това е една школа по фотография. Вече имам специалист, едно младо момиче, което има голям ентусиазъм и иска да работи с децата. От каква възраст ще започват там? Там децата трябва да са малко по-големички. Да. Някъде възрастта е 8 клас, за да имат база да работят. Там имам идея за няколко изложби и мога наистина да ги свържа и с краезнанието. Нека да видим и на фотография как ще изглеждат забележителностите на Бургас. Да, добра идея наистина. Всъщност не за първи път така обединявате различните видове занимания в различните видове школи в единни инициативи. Да, така е. Имали сте
най-различни такива. Да. Продължавате ли в тази посока? Да, да, работим в тази посока. Сега спечелихме един нов проект по националната програма на МОН за интереси на децата в областта на чуждоезиковото обучение, изграждане на артрум. Какво значи това артрум? Една стая, в която ще се изучава английски език за втори, трети клас, които желаят родители, безплатно, веднъж седмично, и за пети клас. Там вече стресът е голям, когато се премине от начален в среден курс, затова сме избрали тази програма, а точно там да бъде. И другото, което е анимация, детска анимация. Много е хубаво детето да знае как да си направи рождения ден, как да подготви балоните, масата, салфетките и как да предизвика радостта в очите на другите деца. Така че и тази форма ще бъде разкрита. Тя е за деца от начален и среден курс. Така че това е новото, което ще направим тази година. Наистина са интересни и новите форми, фотография, анимация, както и към краезнанието. Това да. Са всъщност новите школи, които да, започват. Да, разкриваме, да, тази разбрах, че единствено по православно обучение търсите преподавател, а иначе имате ли всички необходими преподаватели за всички тези интересни школи? Да, бих казала, че да. Заедно с това пропуснах, ние работим в социалната сфера, лечебната физкултура. Това е за деца с гръбначни изкривявания, наднормено тегло. Два кабинета имаме. Един е на Райна Княгиня, където кинезиотерапевт може да направи профилактичен преглед на детето и да уточни дали има такива наченки на такива изкривявания, след което личният лекар може да го насочи към съответния специалист. А при нас може да идва на лечебна физкултура, което е част от профилактиката за гръбначните изкривявания. Надяваме се тази година програмата също да охване деца от централна градска част, а другия кабинет е в Славейков. Там е насочен за едно голямо училище, Димчо Дебелянов, където децата работят от няколко години и с добри показатели. Да, всеки един от тези клубове, от тези школи заслужава внимание даже да направим специално предаване за тях. Да. Ето, например, проблема с гръбначните изкривявания. Той наистина е много тежък. Има ли интерес? Идват ли много деца? Да, има. Особено момичетата се сещат, когато им наближава празник бал. В много късен стадий. И затова казвам, че това нещо трябва да започне от много рано, нали? Да се работи в тази посока. Също така ние имаме няколко издания там, съвместно с специалисти. От Дева Мария работихме доста години. Така че може, има и комплекси в тези книжки за домашно упражнение да правят децата. Така че който иска родител може да дойде, може да се запознае с тези пособия и може в домашни условия, освен при нас. По-големи деца, например, се притесняват да идват, могат да си работят вкъщи, да правят тези комплекси от упражнения. Те не са много трудни, типа на йогата са, така че това е добре за децата. За младежите, да. И пропуснах една много важна школа. Това е школата по ракетомоделизъм и авиомоделизъм. Тя е за по-манишки деца. Тя е традиционна. Традиционна. Намира се в училище Константин Петканов. Ходят на лагери такива тренировъчни децата, имат възможност, там комплексът е голям, сами да се изстрелват самолетчетата, нали, и така в свободно пространство и се развиват в тази посока. Също така сме членове на Националната федерация по ракетомоделизъм, така че и там има възможност за които обичат този вид спорт също да се включат. И интересно е наистина към всеки клуб, че имате и различни пътувания, занимания, програми, които съпътстват така заниманията в самата школа. Тоест един богат социален живот, което също е много важно за подрастващите. Те намират приятели. Да, много е важна средата, която децата да се развиват, нали? Аз имах случаи на ученици, които от една школа преминават в друга, докато намерят своето място. Нали, те са в по-малка възраст, е променлив интереса, но после вече е целенасочен в съответната област. Да,
и пък така постепенно намират и своя път в кариерното развитие. Да, тази, професионалното, да. Тази школа или този тест, който се провежда, също е много-много интересен. Да, учениците могат да бъдат насочени в кой профил, хуманитарен или друг профил, нали, който да изберат. Знаем колко е трудно в тази възраст да намерят, точно, да направят своя избор, да, децата. Да. Така е, така е. Така че това наистина е старта. Може да се премине през кариерното развитие, след това да се избере школа по интереси вече, да. За да се развиват тези интереси. Да, и да качества да развиват личностни, което е много добре. Госпожо Ангелова, имате ли представа така колко деца приотява центъра така през годината? Ами доста са децата. Школите, които са по-английски, аз казах, цифрата е феноменална, около 4-5 хиляди са децата там. Да. Те са стационирани в детски градини и училища, а другите деца са около 1500, които посещават центъра. Така че за всеки има място, който реши да дойде при нас. Екипа също е доста многоброен. Колко души в момента са преподавателите? В момента около 36 човека са, които работят, и доста имаме на хонорар, които водят само определен вид школа. Също така при нас се работи в събота в центъра. Имаме театър, анимация, изобразително изкуство. Също имаме изобразително изкуство и в Славейков, в една от базите ни, в младежкия дом, в късния следобед за манички деца. Севина Трайкова води тази школа. Така че имаме избор в тази посок. Споменахте, да, това разбира се е много важно, за да протичат добре заниманията. Всъщност казахме вече, че единствено за богословието се нуждаете от преподавател. Да, да. Други там, търсите ли в момента? Търся само за богословие, защото имам идея да разкрием още една такава школа. Да. Имам уверението на църковното ръководство, че може да бъде разкрита, и ако намерим добър преподавател, съответно може да се разкрие още една такава школа в съботен ден, защото другата е в неделя, така че да има възможност децата да са в различни дни, нали? Иначе всички други са осигурени с преподаватели. Какъв екип сте, колко души сте екипа на Центъра за личностно развитие? Бих казала около 36 човека и около 5-6 са другите бройки, които са щатовичи. Които, да, са, които сте всъщност хората, които, да, сте основният, да, двигател на всички тези неща. Казахте, госпожо Ангелова, че сте спечелили няколко интересни проекта. Да, тази година двата проекта, които бяха за детските градини, насочени точно за Европа в детската градина, така че децата от тези градини, всяка градина си избираше по една европейска страна и се запознаваше с нейната култура, всичко, което е свързано дори и с храната, която е така на прима виста в тази държава. Така че това бяха двата проекта. Другия проект беше свързан с арт-рума, който правим в момента. Надяваме се да бъде в много съвременни условия. Той, сумата на този проект е от 23 000 лева. Другия проект, който беше за кариерните специалисти, успяхме да обновим целият център с технически пособия. Сменихме всичките лаптопи, което беше необходимо. Имаха средства за командировки. И така че това са проектите, които в момента. От бедствия и аварии също имаме малко финансиране за покрива, тъй като сградата е центъра на града и от по-старите сгради се нуждае също от частичен ремонт. Сега имате ли щети от този ураган? Не, за слава на Бога, няма. Да, нямаме такива огромни. Бих казала, че 5,5 е щетата. Не в този смисъл, нали, реалния като оценка. Добре сме премина бурята, така че с ремонта мислим, че ще оцелеем. Кога започва ремонта? Ами изчакваме другата седмица. Всеки вероятно момент. Да, да. Нека да спрат тези проливни дъждове и така. С вяра, да, и надежда. Напред. Дано да се стабилизира времето, да може да се отстранят щетите, които са в целия град. Град, да, това беше наистина ужасно, да. Да.
казахме всъщност и за проектите, но... Аз също пропуснах един проект с Сливенска метрополия, който имаме. С метрополията? Да, да. Това са два конкурса. Рождеството на Спасителя, който правим за Коледа, и другия конкурс е свързан с Великден, Великденско яйце. Той е епархийски конкурс и заедно с това, благодарение на Сливенска митрополия, имаме едно издание. Се надяваме и тази година пак да види бял свят. Това са литературните творби на децата от всеки конкурс, които с Атанасия Петрова подготвяме под формата на сборник и го ползваме на другите деца на следващия конкурс като подарък. Получават при участие. Което е много стимулиращо за тях, да, за да участват, да, наистина, да, в тези конкурси. Да. Защото момента... друго е да го видиш на хартия, това, да, което си писал, и да го прочитат много хора. Друго е да го видиш визуално, нали? Тук има разлика. Аз съм от по-старото поколение, да, където книгата е нещо, което като го хванеш в ръка, оставаш в този свят. Да, мисля, че и много млади хора продължават да ценят това нещо и виждайки наистина написаното от тях отпечатано, се превръщат вече в истински, да, писатели. Да, ами аз бих казала, че Ясен Дараков, който сега, знаете, в Америка работи като журналист, той премина през моята школа първо. Беше химик, правеше фойерверки, когато започнах като млада учителка, след това отиде в клуба по журналистика. И така, нали, аз затова ви казах, че има движение. Да. Нали, намери своето амплуа и така. Да. Там остана професия после. Ето, това е наистина ценното, че на едно място мога Мария Бакалова е пяла в Народния хор Трепетлика. Да. Да. Ето, това е, да, пътя на много... Аз, между другото, също съм тръгнала от такива школи по интереси. Да, да. Хубаво е, когато децата намерят пътя си още на по-ранни години. Да, да се насочат, да. И определят... родителите, много е важно, подкрепата от страна на семейството, от страна на приятели и на учителите, които извършват тази дейност. Подкрепят ли ви родителите? Присъстват ли на мероприятия? Да, много. Правим много концерти. Заедно с училищното настоятелство също работим активно. Имахме такъв концерт през април. Всички форми бяха представени в НХК, нямаше място. Да. Така че дома ни приучи. Става един завършен цикъл. Всичко, да, което научават, да, децата, го представят в, да, сега ни предстои в изложби, в концерти. Национален конкурс. Тази година мотото е Черно море без пластмаса. Морето не е за една ваканция. В два раздела. Единия раздел е за рисунка, компютърна рисунка, а другия за фотография. Така че чакаме творбите вече на всички деца от цяла България. Да подчертаем това. В момента се кандидатства, отворен е този, да, конкурс, да, за фотография, за рисунка. И компютърна рисунка. И компютърна рисунка. Така че включвайте се, можете, разбира се, винаги да намерите подробности и информация на сайта на Центъра за личностно развитие, на страницата във Фейсбук. Да. Там могат да се намерят подробности за това как да кандидатствате, как да участвате. Всъщност да кажем сега на децата и как да се запишат, да, в школите, много е лесно, как да кандидатстват. На нашия сайт има административен панел, където сме поставили заявленията. Така че всеки родител може да спести време, попълвайки заявлението, да го пусне на съответния имейл, който е посочен, така че то си отива по направление. Съответният преподавател ще потърси родителя и детето за връзка. Вече по телефона. Иначе, да, самото кандидатстване става онлайн. Онлайн, да. Да. Така сме решили. Модерно, да, и улеснено за всички, да, наистина. Да. Казахме и какво предстои по нови проекти. Работите ли, госпожа Ангелова, явно печелите проекти? Ами в момента не са отворени. Чакаме обикновено да проектите ги отварят програми. Програмите някъде в началото на годината. От януари до март. Тогава е периода, когато почват да се отварят. Преди две години кандидатствахме в програмата ПУДОС за околна среда. Мисля, че тази година имаме право вече. Така че на хартия сме подготвили някои инициативи. Когато отворят програмата, отново ще кандидатстваме и там. Имате готовност да, да, продължите. Аз ви пожелавам да печелите всеки един проект, всяка една идея, която имате, защото наистина изключително богат живот, творчески, културен,
в Центъра за личностно развитие и най-важното шанс за всички деца. Да, за децата. Дете трябва да има достъп и аз използвам студиото да благодаря на всички, които подкрепят нашата дейност, които са ни помагали в годините и разчитаме много и на такива хора. Разбира се. Да. Всичко е за децата. Да. За децата на Бургас, за децата на България. Пепа Ангелова от Центъра за личностно развитие беше в студиото на Добро утро Бургас и ни предостави пълна и подробна информация за това какви са школите по интереси, които вече дълги години всъщност работят, от много години са традиционни в центъра, както и новите. Има, от тази година се отварят и няколко нови школи, проектите по които работят и изобщо възможностите за децата да намерят себе си, да намерят своя път, своето кариерно развитие в центъра, който приютява изключително много деца. Благодаря ви, госпожо Ангелова, и успешен нов сезон. Благодарим. Ви пожелавам. Благодарим. А ние продължаваме в предаването. След малко в студиото ще бъде Смера Ибрям с по-любопитното и интересното от света на спорта. Добро утро, Бургас, продължава. Както вече ви казах, с по-любопитното и интересното от света на спорта. Смера Ибрям вече е при нас. Здравей, Смерай. Започваме с прекрасна новина от нашите златни момичета по художествена гимнастика и Бургас отново има своята златна гимнастичка. Да, Бургас отново има златна гимнастичка, Женина Трашлиева, възпитаничка на Черноморец, заедно с съотборничките си от ансамбъл по художествена гимнастика, спечелиха два златни медала на Световното първенство по художествена гимнастика в София. Ето сега ще се насладим на тяхното изпълнение в съчетание с лента и топки. Така след триумфа на Стефани Кирякова в Токио, отново имаме причина да се радваме и да се гордеем. Още едно доказателство, че не става дума само за големи таланти, а наистина за много силна бургаска школа. Така че поздравления за отбора на Черноморец и разбира се за ансамбъла на България. Отново показват, че дори и новото поколение има какво да даде и наистина заслужават да бъдат световни шампионки. Както се казва, у дома и стените помагат. Ето виждаме колко публика има в залата. Която ги подкрепя. Да, която ги подкрепя. Да не забравяме и за бронзовото отличие пък на Стиляна Николова при индивидуалните гимнастички, което от 21 години насам се случва. Така че отново гимнастиката показват, че са на висота и толкова са красиви, грацилни. И Бургас има своето участие. Своя принос голям за това. Наистина, новото златно поколение веднага последва предишните златни момичета и заяви себе си с пълна сила. А поздравяваме и нашата нова съгражданка, която е новото златно момиче на Бургас. Сега поглеждаме също към гимнастиката, но към една гимнастичка с увреждания, която също взриви залата на Арена Армеец. Да, сега ще видим Сара Бакеревич от Босна и Херцеговина, която е родена без долна част на едната си ръка. Ето я, сега я виждаме. Тя е мечтала дете да стане състезател по художествена гимнастика. Избъдва мечтата си. Сара изигра съчетание с обруч и взриви цялата зала Арена Армеец, след като получи поздравление от президента на ФИК Моринари Ватанабе, от президента на клуба по художествена гимнастика при ФИК Ноха Абу Шабана, от послаганника на Световното първенство в София Невена Владинова, както и специален подарък от 39-то Световно първенство по художествена гимнастика. Ето я Сара Бакеревич,
и това е, че за пореден път доказва, че когато имаш мечта, абсолютно нищо не може да те спре да я сбъднеш. Тя е повярвала в това, че ще бъде гимнастичка и наистина е. И с появата си това смятам, че е стимулирало и както всички в залата, така и участничките, които пък бяха след нея и се състезаваха. Разбира се, тя беше извън класирането, но пък беше достойно да я видим какво може човек да направи, въпреки някои от липсите, с които се е родил. Са по рождение. Сега продължаваме с футбол и по-конкретно с футболен клуб Черноморец, който е с победа като гост на Атлетик Куклен. Да, Черноморец върви стремглаво напред, именно и за това е първи в класирането в трета лига Югоизток. Черноморец продължава с отличното си представяне в новия сезон. Възпитаниците на Георги Челиков победиха с 3-0 Атлетик Куклен като гости. С спечелените 3 точки излязоха на първо място във временното класиране, като изпреварват Несебър с 1 точка, които пък имат един матч по-малко. Но бургазлите продължават да са единствени от отбор, който все още не е допуснал гол в вратата през настоящото първенство. Така че повече подробности от матча ще разберем и в спортната ни емисия. Спортната емисия новини, още подробности за тези събития. А сега ще видим един много интересен и необичаен поздрав към нашия световен пловец Цанко Цанков, който отново ни направи горди с преплуването на Гибралтар. От борда на самолет е този поздрав. Да, нека сега да видим и след това нека да видим видеото. Ми искали да поздравим господин Цанко Цанков за първото място и поставения световен рекорд в клубния маратон от Европа до Африка пред Гибралтарския протокол. Цанко Цанков е първият българин преплувал Гибралтарския протокол 120 годишната история на проявата. Желаем му бъдещи успехи и не стигаш срамеш нови постижения. Пожелаваме ви приятен и удобен полет. Благодаря. Наистина триумфа му продължава. Да, а той се ми е написал: благодаря за топлото посрещане на борда на самолета от моите сънародници при прибирането ми от Гибралтар. За мен беше удоволствие да съм на борда на самолетите на националния ни авиопревозвач. Това написа той. И наистина няма нищо по-хубаво от това да бъдеш така посрещнат от всички, които те харесват. Видяхме, че и на борда на самолета има и чужденци, като една жена превеждаше може би на човека, който не разбира български какво се случва, но видяхме, че има поздравления и радости от чужденците на борда на самолета. На самолета. Така че поздравления от нас към Цанко Цанков за пореден път доказа какво е бургаска сила и че няма неприплувани води и винаги мисля, че ще стига първи до целта си. Наистина много ни прослави, така че заслужава всички аплодисменти. Сега обаче продължаваме с други аплодисменти, които възнаградиха участничките в конкурса Мис Баба. Нещо любопитно. Да, нека сега да ги видим първо как да видим. Изглеждат. Така, това са участничките от традиционния конкурс Мис Баба в Бразилия. Изискванията към тях са да бъдат баби, да са баби и да са между 45 и 60 години. Нямат изисквания да бъдат натурални, но знаем, че в Бразилия това е култ, имат към тялото и при тях е абсолютно нормално да имат всякакви корекции, но пък така да изглеждат и в България бабите, аз лично нямам нищо против. Даже може да, според мен, да им завидят доста момичета, примерно 25-30 годишни. Да, но специално тези тела. Наистина са в великолепна форма и даже не виждам и чак толкова намеса да имат. Ами така имат тук-таме в горната част на тялото, но пък там в Бразилия наистина това е
Абсолютно. Но то вече навсякъде е станало. Да, нормално. Но там е нормално. Така че така изглеждат бабите в Бразилия и мис баба. Това са участничките. Всъщност само от Бразилия ли са били участнички? Да, това е традиционен конкурс на за Бразилия. Да. Да, срещала съм го и аз преди и е наистина прословут, така с любопитство се следи от целия свят. Ами да, смятам, че ако всички баби изглеждат така, наистина се заслужава да бъде проследена. Светът ще бъде по-красив. Ще завършим с забавен клип? Да, ще завършим с един клип. В понеделник аз смятам, че всеки яхва кой каквото може, така че нека да видим. Да видим. Напомни ми за нашата Емили с тротинетката. Която вече е с мотор. Която вече е минала на мотор, наистина, любителка на високите скорости. И тук да кажем, че тя е участник и в предаването Медик на Марио Ангелов. Така че не го пропускайте с Емили тротинетката. Много интересно. Но ето тя не се е сетила да направи такава атракция и да яхне метлата. Да, но покрай нея други хора яхват метлата, като я видят така или иначе, така че мисля, че да. Е постигнала особено своето. Особено от кат. Да. Много яхват метлата, когато я видят. Да си пожелаем успешна и спокойна ползотворна седмица и най-вече да няма урагани, да няма тежки природни явления, които наистина ни показват колко сме малки пред природата и колко трябва да я пазим, за да не ни отмъщава тя по такъв драстичен начин. Довиждане от нас, до утре в 8.